Mas quem botou o Só pra você Dimura dar no um. Flamengo, Que dizer, tá achando, mano? Vai, cara. Mesmo. Haide. Haide, Sega. Der pedaraste. Ji der pedaraste. Режим Слушам. ти духал ли си на музикален стандарт? Научи се, бе, ти от свирки забрави да говориш, бе, на тема, Казвам, духал ли си педаруника на тема. кларнет, духал ли Абе, си? ти от свирки забрави да Не, наистина. говориш вече, бе. Чакайте си, вкарвам обаче по-полека, момчета. Аз ти мога смо на 1000 човека. Как да вкарам? Кажете ми. Ама Кого аз сега точно го да питам, вкарам? човека му е любопитно дали Вика има кой смут говорите. газа. Има Кого ли те кой ще смут вкарам? газа? Лайната ли ще ги смучиш ли? Пишете Кой малко смут миро, не пишете газа? и Космил газа тренувайте. имаш ли? Ма какво ще ги правиш космите с лайна са? Какво Питам ще ги те, правиш? Космил газа имаш ли, бе, на тема, Ама стария педарас, на тема, да ти го дам да го мандърхерцаш, бе. Ти го дам да го поразгараш малко, е, помак. Кажи, бе, чекио. Космил имаш ли газа, бе? Имаш Космил, бе? бате, сигурен съм, че твоите двата крака Космил са ти имаш ли? като Няма тялото. какво да ми казваш, бате, ще те чукам и ще хапя за врата, бе. Ами, Като куче ще те чукам, ще бе. дал дебело, Като куче слушай. ще те чукам, бе. Е, тлъста Ще те свиня. чукам, ще режа за врата. Ще те режа и ще те чукам, бе. Ще Имаш те по-голям чукам в газа яко. И накрая ще си изпразна в гърдите ти. Накрая си изпразна на гърдите ти, как си легнал. Отгоре на гърдите ще го изкарам патрона и ще го изпръскам на гърдите. Шляп за брадата ще го удара. За финал. Па, на брадата ще го ударим. Абе, няма кой да те гледам, бе, няма кой да те гледам, те праскам като стила, бе. Ще скъсам Ай, кой да е парендузника, беше, бе. не виждал хуя, бе, дебела свиня. А, искаш да ти го покажа на лайф? Искаш да го видиш четвъртития? Кажи, Ама какво искаш да ли? го имаш 15 Ама дни да кажи, си имаш ли Космил газа? Кажи ми сега. ясно ли? Да Кажете ти какво кажа е дали ще тяло. те боли. Виж. Какво тяло, бе? Тяло. Кажи ми, виж, виж. Ай, какво да се и Е? бати птиц това, бе? А? Ще те чукам на почивка, ще те чукам. Гледай, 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 какво тяло, ще те чукам. Ще те плакам. Какво тяло имаш, бате, Само ми като кажи, гражданина? само ми Кажи кажи, имаш ли косми в газа, да мога да знам дали ще те боли, да знам как да действам. Да не те боли много. Страх ме за тебе, защото си стар. Страх ме за тебе да не получиш инфаркт, като те чукам. Страх ме за тебе, разбираш ли? Затова те питам. Кажи ми дали имаш косми в газа. Кажи ми дали имаш косми в газа, да мога да знам, да знам как да те еба. С песък или без песък да те еба. Затова те питам. Да дращи ли да не дращи? Цигане, това са много тъпи и гнусни лафове, бе. А, Бидон. ама ти искаш такива лафове, а затова ти Ма казвам. виж какво ти пишат от това бидон. Виж какво ти пишат. Бидон. Е, бидон са, бе, бидон са, бе. Лайновоз. Отдолу ти пишат лайновоз. Дивеч. Е, те са българи тия, те са българи тия. Те са Това са гаджо. българи. Гаджо. Ва, ва. Тя се гадже, бе. Как се Да ме идат казва? кура. Гаджо или гадже? Гадже, гадже. Значи, ще ме извинявате, обаче трябва да добавя и други. Е, бе, стария е точен, бе, стария е точен, ама трябва да се бояди с брадата. Ей, ти си Вие добър. всички ще ме заобикнете, И ти си мане. добър. Аз те Браво на обичам, теб. ама ми кажи, само искам да знам и излизам. Имаш ли косми в газа или нямаш? Абе, човек, кой ще ми правиш космите? Ще ги смучиш ли? Кой ще ги правиш? О, аз знам какво да правя, да знам как да те чукам, да не те боли, бе, бат. Старци. Не си пам по мъже, тлъстио. Тъй, кой иска да го включа сега, че сега виждам вече коментара. Така. Викат, махни го там, вика машина за война. Хонда, бандера с кого ги вкарваш ти с намерите. Хипото, Някакво. хипотам пишат, Искат да се хипотам. вкарат хората. А, Васил Исмаил.